Здравейте хора от YouTube, днес ще снимаме ладиера, ще се бием срещу бос. Сега тук си избирам помощници. Първо ще си избера един вампир. Аз ще взема една облина. Тук ми разбора, свади да се бие. И в момента бежа летния, като на къде много. Нека басим гласа. По цяло дни. One момент да намаля телевизора. Айде, готово. Можно да не говоря, защото ме бежа. Бежа. Как обичам легна. Хора, сигурно вече няколко клипа подред, може че и то сме последния, който сега ще правя. Ще има една важна новина, която трябва да направя. Микрофона ми ще го пращам такова, ще го давам на ремонт. Но се прецаква направо. Се прецаква нещо един спира или се чува много ганте, пискливо, не знам, просто ви така, ама много гадно, нещо ми стана на микрофона и направо се иба. Най-добрите, те са добри играчи, които съм. Аз бях се бил срещу няма. Защо е така? Защо не е затвора? Тя коя е карезачка има искана така? Защо ще бъде трудничко? Събирам съюзници. Чакайте малко да проверя само нещо. Вкусна кръв, явно ми е тикнала вената. Много чуден. Тъс малката прашка, как ще изстрела така голяма граната. Шири Бросон Стон. Сега... разбрах. Сега в момента играе към лошите. Някой беше хора. Някой добър ли съм? Ще кажете ми в коментация. Сега, само ще така. Help us, skill, holding, hit speed. То изобщо... Абе, чакайте на минута. Така не да и прибием по-хубаво.
Това е добре. Това да не пи. Че това давай пепа реагент. Не знам колко. Не знам колко. Това, мисля, че няма да е много. Разбирам се, че не. Готов кристал. Много. Много му мисля, че не е толкова, но за мен е сърца. Сега се искам да подам. Някой е починал на катафалката. Сега да ви кажа, аз да напомня. Не знам. Колко чапта съм имал сега вече? 56. Къде го за 56, аз мога да събирам. Леля ви струва. Не знам какво да ви покажам още. Чудно. Изчакам да стане. Довиждане, благодаря, че гледахте този клип. Харесайте, абонирайте се за мен и довиждане и коментирайте просто. Не забравяйте. Чао!